Здравейте, аз съм Ваня и в това видео ще ви покажа как да имате такъв прекрасен грим всеки ден. Бързо, лесно и сръчно. Първо трябва да сте естествено красиви. Иначе каквото си сложите, нищо няма да стане. Това не е добро. Не, наистина е така. Ако няма хубава основа, хубава основа, ако няма човек, трябва да си направо изкарал курс по грим, за да можеш да се оправиш. Но важно е да си поддържаме кожата красива, мека, нежна, прекрасна, защото ако тя е зле, каквото и да изложиме, също ще бъде зле. Може някакви допълнителни штрихи просто да подчертават окото и така нататък. И най-хубавото нещо е да бъдете себе си. Тогава никакъв грим няма да ви трябва. Хората ще ви харесват такива, каквито сте, без значение с колко грим сте. Чао!